на блога биха полудели, ако ме бяха видели с фото модели. Излизам се движа, що за Бога всеки ми завижда, че с върховни катерици се виждам. Оная там е света. Що ли да не метна моята ватица? Хей, блондинка, мулатка, брюнетка, азиатка, всяка от тези кучки е моя запазена марка. Наредени на опашка пред вратата, дедна чакат, миличките дами се израдват. Ама по-спокойна, мили дами, ще има за всички от сърце и то най-горещи нрави. Както си рапирам, така и си визирам следващата игра с тази, дето най-разбира. И виждам, тя много добре владее, много добре ги чатка, езиците най-ги умее. Аха, и така, тя винаги желае още, без значение дене мили ноще. Ти ще кажеш много добре, ама не, защото следва тенеке, след тенеке, след тенеке. Ти си гореща, за всичко ти си веща. Щом погледваш ме, унемявам, замлъсквам, въпросваш ме, полудявам и стръпвам. Ти си гореща, за всичко ти си веща. Щом погледваш ме, унемявам, замлъсквам, въпросваш ме, полудявам и стръпвам. Парфюмът ти обаваш филе, щом запълвам ме се добре и запълвам те добре. Трябва да видим какво става сега тука. Коя от вас знае най-страстно да се виж ми бамбука, без да се притесняваш. Проблема не е как го правиш, важното е всичко от себе си да даваш. Да даваш и пак да даваш, нали не забравяш, че можеш и да искаш. Всичко давам, всичко правя и няма да забравя, че когато ме видиш няма да се стискаш. Ей, ти си свежа тръпка, ти си моята въздух глътка и не се прави на монахиня. Всички знаем, че си порно балерина прима в играта с устата. Ти си недостижима. Обичам с теб да се заигравам, не обичам и никога не преигравам. Между чершафите движенията забавям и точно там всички женки казват, че най-добре се справям. Ти си гореща, за всичко ти си веща. Щом погледваш ме, унемявам, замлъсквам, въпросваш ме, полудявам и стръпвам. Ти си гореща, за всичко ти си веща. Щом погледваш ме, унемявам, замлъсквам, въпросваш ме, полудявам и стръпвам.